Основните проблеми са свързани с повишаване на привлекателността на професиите. Българските работници все още са далеч от средноевропейско ниво по отношение на подобряване на условията на труд на работните места и повишаване на техните доходи. Във връзка с това, ние не веднъж и два пъти в тази кампания се опитахме да достигнем до всички хора, като изразихме нашите приоритети на коалиция Солидарна България. Разбира се, ние сме проработническа коалиция и в следващото Народно събрание ще отстояваме техните права, интереси, социални и професионални, по-добри условия на живота. Кои ще бъдат първите приоритети, които ще захванете при влизане в Народното събрание? Повишаване на минималната работна заплата за страната, въвеждане на колективни трудови договори в голяма част от над 80% съобразно европейска директива в предприятията, по-различен начин на осъществяване на обратна връзка към обикновения човек от страна на политическия елит. И ще започнем системно да говорим вече и в парламента за работника и неговите доходи. Кои политически формации виждате като ваши евентуални партньори, дори и в опозиция в следващия парламент? Не бихме могли да правим каквито и да е връзки към момента. Първо не са излезнали изборните резултати. И не ние ще търсиме наши партньори. Ние сме заявили нашите приоритети, нашите цели и ще очакваме да бъдем търсени за партньорство. Отворени сме по принцип, ако другите формации споделят нашите намерения да работим заедно в полза на българското общество. Възможно ли е да се създаде силна опозиция в следващия парламент в контекста на това, че лявото е твърде сепарирано? Първо трябва да видим изборните резултати, да видим колко политически трупове ще има след тях. По отношение на лявото, не веднъж и два пъти госпожа Григорова заявиха в медийното пространство, че инициативата за неговото разделение датира от преди 10 години. И не коалиция Солидарна България е тази, която води до разделение на политическите формации в ляво, а по-скоро едни дългогодишни политически лидери, повечето от които изхабени, повечето от които неприпознати вече в днешно време в обществото за бъдещето на интересите на хората, продължават да се инатят и да заемат политически постове, да се опитват да диктуват политики, които според нашата коалиция не са в интерес на хората. Колко дълъг ще е според вас живота на следващото Народно събрание? Не мога да гадая. Има редица фактори, които биха могли да повлияят на това нещо. В крайна сметка, социологическите проучвания показват за кои са първите три формации, и особено първите две. Те ще получат мандат за съставяне на правителство, въпрос на преговори от тяхна страна, диалог. Но искам и нещо друго да кажа по отношение на социолозите. Нагледахме се последните дни на едни пъстри, различни проучвания. Това, което ние ясно и категорично заявяваме от коалиция Солидарна България, е, че на 9 юни социологическия балон ще се спука. И колкото и да се опитват да ни изхвърлят зад борда, ние ще бъдем част от 50-тия парламент.